nema znam. Ja sam na telefon mi dao da mu se, vikam, centinja tako. Hvala što je to? Hvala da, a ne, hvala da ne, ja hvala da ne dođe. Ne, samo se dobra ni Pavel, kako je ne znam. Викам, нещо ще ми дадете на себе си, ами ми помислите да сте толкова еди 30 години да го пата читат, на време това да питат. Не така беше, ама да така ще работа, ама това да ако снимам, ако не ми интересира с тирайте, ага. Викам сега ще донори себе за син ми. Добре, викам, казва, че се свърти под това, казват други. Namerno se. Dobro, desno je дека е за син, ја да. Викам, ide ne, дай 200 денари, културно. Така. Ама без преден забора. Кога сте го малите сери? Показа, гледа тога да.